Здравейте, здравейте! Ето ме отново. Слънцето залязва, но и ние приключихме с зелето, което положихме в едно малко бидонче. И искам да ви покажа технологията, която използвахме, за да направим така наречената армия във вода, да, за да може зелето да се ферментира и да се получи киселото зеле, което ще ми е нужно. Вижте залеза отзад мене, пейзажните гледки тук са прекрасни, аз съм на село. Здравейте, здравейте! Още стоят шешетата окачени тук за стършелите. Да, но те са заспали и тяхното гнездо трябва да се избавим от тяхното гнездо на тавана. Така, аз съм Ангелина, да се представя набързо. Вашият домакин за гурме преживявания в българското село. Тук, в селото, където ще изготвяме тук с групи любители на традициите, обичаите от региона. Български традиционни витибаници, тракийски, кътни и други лакомства. Така, сега искам да ви кажа и да ви покажа как се случи зелето, как го сложихме в бидончето и обръщам аз камерата, за да може да ви покажа. Гледка нагоре, прекрасно е. Така, ето тук с лозови клонки, обелени, ги положихме, направихме плетеница. Ето тук, ето вижте тази плетеница. Изкормихме кочана от всяка зелка. Мъничко разтаковахме с нож зелката. Не разполовинихме, ами я просто направихме един разрез, за да може да влезе хубаво, да се осоли и да не се развали киселото зеле. Ето е плетеницата, много интересна. Такава плетеница ще направя и за украса. Тук ще сложа есенни мотиви, шишарки, клонче, 2-3 клончета елхови и така ще я окача. Този обръч ще окача, не този си остава тук в бидончето. Толкова, ние сме двама човека, просто искам да видя за първи път тук на село, след баба ми, аз тук ще правя с моят приятел зеле, кисело. Така, ето това е бидончето. Това е. Отдолу също има плетеница. Отдолу положихме и такава плетеница. И отгоре, доколкото сме информирани, тия клонки от асмата, от лозето, от лозовите клонки, така пускат танин. И не знам, ако греша, какви други свойства и какви други полезни неща пускат и си таковат, нека да ми пишете и да ми кажете, да се информирам. Така, още веднъж ще ви кажа хубава вечер от мен. Тук съботна, хубав уикенд от българското село. Ще обърна камерата, за да видите залеза. Прекрасен е залеза. Тук сме с ремонтите. Ще се кача и на високо. Ето го там. Прекрасно е. Ето го. Покана, вече се смрачава. Залезе ли тук слънцето, край. Става студеничко. Абсолютно.
така, още веднъж. Чао от мене. Бъдете здрави. Чао.